Президентът Румен Радев започва консултации за парламентарните избори. За вота по време на пандемия и мерките, които държавният глава обсъжда днес с здравни експерти. Наживо. Нова обща карантина в Англия. Как на острова ще овладеят ръста на случаите от последните дни? По-заразният щам на коронавируса регистриран и в Нью-Йорк. Протести в Турция след избора на нов ректор на Босфорския университет. Стигна се до сблъсъци с полицията. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Президентът Румен Радев започва консултации за провеждане на справедливи, прозрачни и безопасни за здравето на хората парламентарни избори. В първата среща, която започна преди час, участват министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов, главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев и Красимир Гигов, ръководител на Координационния съвет, който се занимава с вакцинирането срещу COVID-19. Подробностите следват от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! В следващите дни президентът Румен Радев ще проведе серия от срещи с представители на различни институции, свързани с организацията и провеждането на изборите. Държавният глава настоява от една страна да се гарантира правото на всеки българин да упражни правото си на глас, от друга страна трябва да има ясни гаранции, че всеки, който стигне до урните, здравето му ще бъде защитено. Министър Ангелов и здравният инспектор Кунчев увериха, че са обсъждани различни варианти, обсъждани са и различни конкретни мерки, но те ще бъдат обявени тогава, когато стане ясна и конкретната дата на изборите. Министърът на здравеопазването и инспектор Кунчев не дадоха конкретен отговор на въпроса на президента, как според тях ще се развие пандемията, защото посочиха, че има много фактори, които оказват влияние върху развитието на кризата с COVID-19. Как протече дискусията, чуйте. Като президент, за мен е изключително важно да се гарантира както конституционното право на вот на българите в предстоящите избори за Народно събрание, така и да се гарантира и тяхното здраве. Препоръките и протокола, който ще направим, ще бъде пределно ясен. Има различни варианти, обсъждали сме ги и като организиране на самостоятелни секции за хора, които са преболедували, и като временно премахване на карантината в рамките на 1-2 часа, за да могат те да осъществят правото си на глас. Когато знаем категорично датата официално, максимално бързо ние ще пренастроим този протокол. Преждевременното даване на някакъв конкретен материал месеци преди да сме стигнали до изборите, той ще бъде основан на много неясноти. Сигурно на този етап и нормално да не може да ни кажете всички подробности, но поне рамката на този план бихте могли днес да я споделите, за да знаем в какви посоки се мисли, дали всички възможни дейности и сфери са засегнати. Мислим, господин президент, как да гарантираме правото на хората, които са поставени под карантина, тъй като те по закон нямат право да напускат домовете си. Също така и мислим как да осигурим сигурността на хората, които ще бъдат ангажирани в тези мобилни урни или в отделните секции. Интересно е да разберем, след като приключат консултациите, които ще се проведат в следващите дни, дали президентът Румен Радев ще преосмисли първоначалното си намерение да насрочи датата на изборите при първия удобен момент, а именно 28 март, но това ще стане ясно в следващите дни. Благодаря ти, Вера Александрова, с подробностите за консултациите при президента Румен Радев. Разпределят ваксините от втората доставка на Pfizer и BioNTech в Пловдив, Варна и Бургас. Определените количества трябва да стигнат до регионалните здравни инспекции в страната.
4850 вече са в Пловдив, откъдето ще тръгнат към общините в региона. Във Варна 4900 ваксини трябва да бъдат разпределени в Североизточна България. Близо 5000 стигнаха и до Бургас, откъдето ще бъдат разпределени към съответните области. Давид Сукнаров с подробностите сега от Бургас. Добър ден! Здравейте! От всичките близо 5000 ваксини, които пристигнаха тук в сградата на РЗИ и Бургас, 2600 от тях ще останат тук за областта, а останалите ще бъдат разпределени в 6 областни града. Това са Кърджали, Сливен, Ямбол, Стара Загора, Шумен и Хасково. Това транспортиране започна от тази сутрин. Дозите вече пътуват към съответните регионални здравни инспекции. А с последната доза, която пристигна тук в Бургас, бяха предвидени ваксини и за реимунизацията. Но повече нека видим от РЗИ Бургас. Бройките са 4875, като това са две дози. Като първата доза в момента се разпределя по области. Втората доза ще се съхранява в РЗИ и Бургас до времето, в което ще се поставят ваксините, т.е. на 21-я ден от първия прием, когато е поставен. От днес продължава и вакцинирането на всички медици на първа линия. Имунизацията се очаква да приключи до края на седмицата, след което в Морския град започва организация за втората фаза на имунизация. Давид Сукнаров информира от Бургас. Благодаря ти. Около 70% от хората, които са вакцинирани, чувстват болка на мястото на обождане и това е най-честият страничен ефект при имунизацията с ваксината на Pfizer и BioNTech. Това обясни алерголога доцент Мария Стаевска в Денят започва. До сега няма доказателства ваксините да са противопоказни за хора с типични алергии. Изключения правят тези, които са имали силна алергична реакция при предишни вакцинации. Все още не се препоръчва, примерно това, което на ние алерголозите правиме, тестуване, подготовка. При такива пациенти просто се препоръчва да не се вакцинират, но само при тях. Около 30% от населението на Европа реално има алергии. Ако всички не се вакцинират, това абсолютно би компрометирало вакцинационния план на държавите. И в никакъв случай не е показано. Тоест, в никакъв случай пациентите, които имат топични болести, говорим за астма, алергична хрема, алергичен конюктивит, хранителна алергия, инсект алергия или медикаментозна алергия не са противопоказани. А днес данните за COVID в страната показват 1029 са новите случаи при направени 10774 теста. Това означава, че 9,4% от изследваните са заразени. В болница се лекуват 4405 пациенти. Излекувани за денонощието са 2213 души, а починалите са 157. И за вируса по света, Англия и Шотландия отново в пълна карантина заради нарастващия брой заразени. Най-тежките седмици предстоят, предупреди британският премиер Борис Джонсън. Правителството отпуска 4,6 млрд. Лири на туристическия бранш и търговията, за да се справят с последствията от COVID-кризата. Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрение на ваксината срещу коронавируса на компанията Модерна. Отвъд океана, първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса. Без решителни мерки здравната система ще се окаже претоварена след броени дни, посочи премиерът Борис Джонсън. Ясно е, че заедно трябва да направим повече, за да овладеем новия вариант на вируса, докато не разполагаме с ваксина за всички. Ето защо Англия влиза в карантина, достатъчно стриктна, за да се справи с вируса. Това означава, че правителството отново иска от вас да останете по домовете си. Може да излизате само с основателни причини, посочени в закона. За пазаруване, ако не можете да работите от вкъщи, за спортни занимания, за да потърсите медицинска помощ или COVID-тест, за да избегнете домашно насилие. Учебните заведения в Англия ще останат затворени. Шотландия по-рано нареди да се стои вкъщи. Северна Ирландия удължи периода на дистанционно обучение. Строгата карантина в Англия ще бъде поне до средата на февруари. Шотландия ще направи оценка на ситуацията в края на този месец.
Междувременно Европейската агенция по лекарствата не успя да излезе с решение за одобрението на ваксината срещу коронавирус на компанията Moderna. Предварителната среща на регулатора в Амстердам завърши без резултат, като причини не се посочват. Дискусиите ще продължат в сряда, когато може да се очаква решение. Европейската агенция по лекарствата си е поставила срок 12 януари за издаване на препоръка за препарата на Moderna. Отвъд океана, първи случай в щата Нью-Йорк на новия по-заразен щам на коронавируса открит във Великобритания. Новината съобщи губернаторът Андрю Куомо. Опасенията са, че бързото разпространение ще постави на изпитание капацитета на болниците и ще наложи затваряне на региони. А в Калифорния военни от Националната гвардия започнаха обучение, за да се включат в помощ на болниците в щата, които са претоварени заради коронакризата. Ключови частични избори за две места в Американския сенат се провеждат днес в щата Джорджия. Изходът ще определи баланса на силите в горната камера на Конгреса. В кампанията се включиха президентът Доналд Тръмп и избраният за наследник на поста Джо Байден. И двамата призоваха към избирателна активност и посочиха, че вотът ще е от решаващо значение за следващите години на Америка. Досегашните двама сенатори, републиканци от Джорджия, защитават местата си срещу двама демократи. Ако статуквото се запази, републиканската партия ще има 52 от общо 100 места в сената и ще може да блокира инициативите на бъдещия президент Джо Байден. При пробив на демократите, двете партии ще разполагат с по 50 представители и тогава право на решаващ глас ще има избраната за вице-президент Камала Харис. Демократите вече контролират долната камера. Битката в Джорджия е оспорвана. Ранното гласуване започна в средата на декември. Досега са се възползвали 40% от избирателите. Избраният за президент Джо Байден се включи в кампанията в щатската столица Атланта. Той се пошегува, че печели три пъти в щата заради двете повторни преброявания и не пропусна да критикува Доналд Тръмп. Президентът през повечето време хленчи и се оплаква вместо да решава даден проблем. Не знам защо все още иска постата. Той не желая да работи. Като никога в кариерата ми един щат. Един щат може да начертае курса не само за следващите 4 години, а и за следващото поколение. Държавният глава Доналд Тръмп присъства в Далтън на последния си голям митинг преди да напусне Белия дом на 20 януари. Той определи вота в Джорджия като последна линия на отбрана срещу демократите и повтори обвиненията си за изборни измами. Тръмп намекна, че иска вице-президентът Майк Пенс като лидер на Сената да отхвърли победата на Байден на утрешната сесия на Конгреса по сертифициране на изборните резултати. Надявам се Майк Пенс да успее за нас. Той е страхотен човек, разбира се, ако не го направи, няма да го харесвам толкова. Не. Майк е страхотен човек. Високият политически залог привлече в щата огромни пари за четиримата кандидати. Демократите не са печелили над превара за Сената в Джорджия от 20 години. Сега имат шанс да контролират Белия дом и двете камери на Конгреса за първи път след избирането на Обама през 2008. Турската полиция използва сила срещу студенти и преподаватели, които протестираха срещу назначен от президента Ердоган нов ректор на престижния Босфорски университет в Истанбул. Част от демонстрантите се укрепиха в сграда на кампуса и влязоха в сблъсъци с силите за сигурност. Недоволството е мотивирано с нарушение на академичните свободи и продължаване на недемократичните практики, започнали след неуспешния опит за метеж преди 5 години. От тогава властите арестуваха хиляди научни работници, интелектуалци, журналисти, държавни служители и военни. Критиците виждат разправа с дисиденти. Властите твърдят, че укрепват сигурността на Турция. Новоназначения ректор е първия външен за университета от военния преврат през 1980-та. Според турските медии той е бил кандидат на управляващата партия на Ердоган на парламентарните избори през 2015-та. Саудитска Арабия отваря сухопътните, морските и въздушните си граници с Катар, съобщи външният министър на Кувейт. Той се позовава на споразумение за решаване на политически спор, довел до бойкот на Катар от страна на Рият и неговите съюзници. В средата на 2017-та Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, Бахрейн и Египет прекъснаха дипломатическите си и търговски отношения с Катар, като го обвиниха в подкрепа на тероризма. Към Доха бяха отправени 13 условия, включително затваряне на телевизия Ал Джазира и турска военна база, прекъсване връзките с мюсюлманско братство и отдалечаване от Иран. Кувейт и Съединените щати отдавна се опитват да решат конфликта, разклатил регионалното единство и отслабил опитите за сдържане на Иран. Пробивът сега дойде в навечерието на годишната среща на лидерите от Персийския залив в Саудитска Арабия. Очаква се на нея да бъде подписана специална декларация.
Премиерът Бойко Борисов инспектира напредъка по автомагистрала Хемус от хеликоптер, става ясно от живо включване на Фейсбук профила му. Заедно с него в хеликоптера са финансовият министър Кирил Ананиев и заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Българите трябва да знаят, че нашите строители работят със световна класа, каза Борисов, отбелязвайки напредъка по трасето. Борисов отбелязва още, че държавата ни е прекрасна, но е трудна за строителство и допълни, че с тази магистрала цяла Северна България ще се възроди. По думите му, тази година се пуска пътя между Ловеч и Плевен. Той обърна внимание, че строителството се случва по време на пандемия, докато много наши съседи са в локдаун. Към новините от кюстендилското село Пороминово, там експерти ще решават дали сградата на кметството и къщите около него са безопасни за обитаване, след като вчера в близост до тях се срути част от подпорна стена и се активира свлачище. Наложи се и всички работещи в кметството да бъдат евакуирани. С подробностите включваме репортера ни Станислава Христова. Здравей! Добър ден. Преди минути завърши огледът, който беше извършен от експерти от геозащита Перник. Те провериха здравината на подпорната стена, част от която рухна вчера, както и не извършиха оглед на сградата на кметството и на къщите, които се намират в непосредствена близост. Към този момент остава затворена сградата на кметството. Всички, които работят в нея, ще бъдат преместени в сградата на читалището, което е на далечно и безопасно разстояние. Къщите, обаче, в които живеят хората, са здрави и няма непосредствена опасност за тях, така че не се налага хората да бъдат извеждани от тях, казаха от геозащита. А какво мислят за ситуацията кметът на селото и хората, които живеят в непосредствена близост до рухналата стена, предлагам да видим. Ако се затвори горната улица, при една авария на ВК или какво и да било, долната част на селото остава неизползваема, докато не се отстрани аварията или докато не се пусне другия път. Ако се наложи да се евакуират къщите, има ли тези хора къде да идат? Мисля, че не знам. При роднини ние не можем да помогнем, защото нямаме такива жилища. Па, дека е през нощата, е немало хора. Иначе може да има и някой смъртен случай. Няма страшно. Това си от край време, аз съм тук 70 години съм. Така че няма страшно. Това е насип тук. Да, тук е здраво, няма. Въобще няма насип. Няма страшно въобще за къщите. След падналите обилни дъждове, последното денонощие постепенно се нормализира обстановката в цяла Югозападна България. Тази сутрин беше отворен един от основните пътища към селата от Подгорието в община Петрич, който се наложи с нощи да бъде затворен, след като беше залят от вода и кал. 16 са общо сигналите в цялата област за наводнени основно мазета. Наводнен е бил и културния дом в Гоце Делчев. Като добрата новина е, че въпреки обилните дъждове няма пострадали хора, няма и жертви. Това е от тук. Благодаря. Информация на Станислава Христова. Стабилно е състоянието на жената, която беше простреляна, докато играе хоро на връх Нова година в Ловеч. Няма опасност за живота и към този момент тя е настанена за лечение в болницата в Плевен. Инцидентът е станал в първите минути на новата година в един от крайните квартали на града, където съседи излезли за да се поздравят. Жената ненадейно била повалена на земята, а по-късно станало ясно, че е простреляна. Полиция и прокуратура водят разследване срещу неизвестен извършител. Проверяват всички регистрирани ловци и притежатели на оръжие за боеприпаси 22-ри калибър. Част от оръжията на живеещите в района са иззети за експертиза. Все още не е ясно дали става въпрос за случайна стрелба или жената е била мишена. Пловдив в момента инспектират част от тютюневите складове. На огледа са експерти от Националния институт за недвижимо културно наследство, Министерството на културата и Община Пловдив. Част от сградите са силно компрометирани и сериозно застрашават сигурността на гражданите. В края на миналата година бе планирано премахването на един от складовете на Сточна гара, който не е паметник на културата, но попада в историческа зона. Тогава обаче бутането изненадващо беше отложено. За друг от складовете на улица Одрин 8 преди две седмици е издадено предписание на собствениците да укрепят опасно надвиснала над улицата стена. С още подробности от Пловдив сега включваме Мариела Хубинова. Добър ден!
Добър ден. Точно така, в 12 часа трябваше да започне тук инспекцията, за която и ти каза, но тя се бави. Както виждате и в момента, тук има само журналисти. Ние чакаме главните действащи лица, а това са община Пловдив, представители на Института за опазване паметниците на културата, представители на Министерството на културата, както и собствениците на сградата, която е в плачевно състояние. Всъщност тя е планирана за бутане от известно време. Но нека да припомня, че през 2019 година с решение на министър Боил Банов беше спряно бутането. Тогава бяха открити пропуски в документацията на бъдещия нов строеж. Всъщност причината да се забави инспекцията, която трябва да се осъществи точно тук, е една среща в община Пловдив, която започна в 10:30 и продължава повече от час и половина. На нея присъстват всички засегнати лица. По информация на районния кмет Георги Стаменов, тези пропуски в документацията на собствениците вече са оправени. Направени е геодезическо заснемане на сградата и всъщност ние очакваме от хората, които ще дойдат всеки момент тук, да получим отговора, ще бъде ли бутната тази сграда. Сега обаче предлагам да чуем мнението на граждани на Пловдив, всъщност каква трябва да бъде съдбата на старите сгради в града. Бих искала нищо да не се унищожава, да се промени според модерния облик на живота, който водим, но да се примахват. Не, те даже са по-устойчиви като градеж, отколкото новите сгради. Не трябва да бъде запазена точно в този си вид, а трябва да бъде разрушена и построена ново. Вече в какъв вид ще решат тези, които са собствениците и тези, които съответно взимат решението за бъдещето на сградите. Този бивш тютюнев склад ще бъде бутнат и кога, ще научите в следващата ни емисия по света и у нас. Това е за сега от Пловдив. Ще очакваме подробностите. Благодаря ти, Мариела Хубинова от Пловдив. А сега ще ви разкажем история за вяра, светлина и ангели. За силата да приемаш диагноза като дарба. 7-годишно момче с аутизъм рисува картини, в които главните герои са ангели и доброто, което побеждава злото. Малкият Филип вече има много почитатели, които подкрепят изкуството му. Филип е на 7, усмихнат, но мълчалив. Обича животните и шоколадовите яйца, а от година рисува картина след картина. Във всеки негов сюжет има ангели. Аз някога сюжетца картина не съм задавала или нещо такова. Явно това вижда и това възпроизвежда. Майката на Филип предполага, че с картините си той ни показва своя вътрешен свят. По-красив от нашия със сигурност, като гледам, че от сега такива мисли му минават и смисъл от такива разкошни неща вижда, блазя му бих казала с неговия си вътрешен свят. Майката на Филип отглежда сина си сама и споделя, че изпитва трудности. Публикувала картините във Фейсбук групата «Купи подарък от майка на дете с увреждане» и за голяма нейна изненада свършили за броени минути. Много се очудих, че има такъв интерес към тях. Смисъл, че ми изглеждат по-скоро като детски рисунки. Не виждам нещо чак толкова в тях, но хората много ги харесват. Албертина чула диагнозата аутизъм, когато Филип бил на 4. Първоначално я приела като присъда, а след това видяла неговата дарба да рисува, а в нея и лек за страха си, че някой ден Филип ще трябва да се справя с живота сам. Пожелавам си да стане велик художник един ден. Там няма да има нужда от мен. А след интервюто десетки ангелски картини отново отпътуваха към градове в цялата страна, за да носят вяра и надежда. В навечерието на Йорданов ден водолази във Варна направиха оглед на морското дъно в района на Първа Буна. Това се прави всяка година, за да се осигури безопасността на желаящите да скочат за кръста в студените води на Черно море. При огледа се отстраняват остри и опасни предмети, разчистват се и отпадъците, донесени от морските течения. Водолазите ще направят проверка и утре, непосредствено преди богоявление. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното ни приложение и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!